Свят, в който всяка напитка има собствен TikTok танц, а всеки нов продукт се бута на сила в лицето ти. Лава Бер решиха да направят нещо съвсем различно. Да пуснат шоколад, без да кажат на никого. Лава Бер е бранд, който влезе с гръм и трясък. Напитки, витамини, инфлуенсъри, яки дизайни. Всички ги знаят, или поне си мислят, че ги знаят. Защото тайно в един момент те решиха да сменят жанра. Изведнъж в OMV на някои рафтове се появиха шоколадчета със същото мъче, със същия стил, но без никакъв шум. Никаква реклама, никакъв инстаграм пост, нищо. Защо? Имаме няколко теории. Те е странно, продуктът е пуснат сигурно само за да се види реакцията на хората. Soft Launch искат да го направят органично, за да имат създаден мит. Бягство от сравнение с Kinder, защото, да си признаем, много си приличат. Част 4. Дали копират Kinder? Опаковката, същата палитра, блокчета, същата форма, вкус, млечно шоколадов с нещо познато, случайно след това или е маркетинг на ръба? Светът на маркетинга е пълен с имитации, но дали Лава Бер направиха това нарочно или просто вдъхновено? Пиши в коментарите гениален ход или шоколадова подмяна.